I
Thank you.
Yes.
Стандартът е много висок и мисля, че нивото на участниците също е доста различен. Вашия спорт направи бум в Европа. Мислите ли вие, японците, че може да научите нещо от европейците, когато сте на тези карате? Something from the European.
Ah, from York. Yes. Myself. Oh, yes, Rod, yes. Of course, Rod. No, it's about the same, you know, for some even a mental thing. Yes. The very long, you know, from your repetition.